Здравейте и добре дошли на тази среща, организирана от нашия скъп приятел и роднина Димитър Баласополов по повод издаването на неговия диск с песни от светлината. Сега всички ние сме искри от светлината и всички знаем това. Но, както е казал Митко в книгата си "Врата към пътя", трябва да имаме такива срещи, за да можем да усетим вибрациите, които повдигат и обогатяват духовете ни. В своя път Митко минава доста години, през които успява да достигне до своите търсения, до своите прозрения, които е написал в 3 книги с песни, стихове, мантри, мисли. Песните, които са в диска, са всъщност неговите прозрения, дошли по време на медитациите, и те са един своеобразен пътеводител на неговото духовно развитие. Но за всичкото това той ще ви разкаже лично и давам думата на Димитър Баласополов, чието духовно име е Рами Распо. Добър вечер, първо на всички скъпи мои приятели. Тук наистина насъбра светлината. Онази светлина, която ни показва най-добре какво е любовта. Онази светлина, която ни води към доброто. Онази светлина, която ни показва надеждата. Онази светлина, която накара да говорим само истината. Онази светлина, която ни помага да носим радостта. Преди да почнем тази вечер, посветена на светлината, искам да направя 2 благодарности. Първо, да ви представя един млад творец, който много ми помогна, за да се осъществи този диск със своя голям талант. Това е Щерьон Пилидов на пулта. Щерьон Пилидов е един мултиталант, който мога да ви кажа, че е с невероятно чувство за да сътвори аранжимент около някаква мелодия, независимо от това дали е в естрадният вид или с класически мотиви. Щерьон Пилидов е един прекрасен китарист, за мен един голям аранжор, един отличен композитор и един много добър певец. Вие всички ще го чуете. Така че му желая от все сърце успех и още веднъж благодаря. Втората благодарност искам да изкажа на Маргарита Бояджиева, която през цялото време, през тия години ми помагаше да мога да напиша моите мисли и моите стихове. Още веднъж благодаря. Сега, преди да започнем тази вечер, също искам да ви кажа една мисъл, какво е духовност. За мен духовността е един постоянен стремеж към повишаване вибрациите на тялото, на нашия дух, в посока хармонизирането им със същността на Създателя. И в този дух искам да започнем нашата вечер с първата песен, която е посветена на светлината.
Светлина е в добрината, светлина е радостта. Аз видях я в красотата, аз открих я в обичта. Светлина е силата на моята душа, вечен път на вдъхновение, извор на благословение. Светлина, светлина, светлина. Щом почувствам аз тъга, идваща с тъмнина, търся бързо избавление чрез духовно просветление. Светлина, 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 блика тя от моята душа. Всяка ласка и усмивка носят нежна топлина. Те за всеки са надежда, който търси светлина. Светлина е в добрината, светлина е радостта. Аз видях я в красотата, аз открих я в обичта. Ето тая светлина е онази, която още в моето детство почувствах аз чрез любовта на моите родители в родния ми град Бургас, където също получих и голямата любов на моите приятели, безкрайната красота на морето и бреговете. Така, аз бях зареден или получих някаква основа, в която че ли ми трябваше много малко, за да се възпламеня. В следващия стадий, в който дойдох в София да следвам, започна едно ново търсене. Започнах да чета книги, да правя активно йога, да търся себе си. И един от компоненти, който мога да кажа, че най-много ми помогна за това духовно събуждане, това е природата на България. Природата на България е уникална. С моите приятели ходихме по планините,
по езерата, по уникални места, където всеки един човек може да се събуди. За мен предпоставката на един българин да може да се събуди духовно е огромна. Защо? Защото по тези места са живели много и различни цивилизации, както всички знаете, различни владетели, и най-важното е, че в езотеричен план България е пълна с духовни извори. Точно за тези извори всеки един може да ги почувства сред природата на България и особено по известните наши места. Сега искам да ви представя моето второ произведение, което е посветено на България, казва се "На България", в което аз изразявам своето уважение и обич към тази страна. Преди това искам да кажа едно мое стихотворение, което се казва "Родина". Дивната природа на България и историята на древния ни род, били са те през вековете извор на духовна сила, мъдрост и възход. Един народ преминал през Голгота и възкръснал за мир и свобода. Родил е синове и дъщери за чест и слава, закърмени с вярата и любовта. Да съхраним сега дълбоко в сърцата преклонението към родната земя. Тя за всички нас е свята, тя е част от нашата съдба. Произведението на България се изпълнява от хор Белканто към Българската академия, музикална академия, с 4 солисти. Ръководител е Ванилия Кисьова. Нека да чуем.
Аз мисля, че всеки българин може да се гордее и трябва да се гордее, понеже аз съм пътувал по много места и мога да ви кажа, че такава уникална красота като българската на много малко места има. Следващото произведение, което искам да ви представя, се нарича Жребичко. Става дума за едно селце в Родопите, Пазарджишко, където моят приятел, художника Валентин Балев, има къща. Много пъти съм ходил там, едно фантастично место, където срещнах българи, които са запазили истинските традиции на нашия род. Българи с запазили любовта в сърцата си, запазили добродетели, запазили гостоприемство. Така в една медитация аз получих стихотворението Жребичко и след това дойде и музиката, така че да я чуем. Там в полите на Родопа, скрито в пазвите на планината, кацнало селце красиво, символ на мира и тишината. Жребичко нарича се и вече, със скитността си ме привлече. Даряваме ни хората в сърцата с нежността на красотата. Жребичко, за мен си ти, райско кътче, българска земя. Жребичко, жребичко, при теб ме връща обичта. Срещнах мили родопчани, изпълнени с доброта. Дълбоко в душите са хранили древните традиции на рода. Дълбоко в душите са хранили вярата и мъдростта. Жребичко, за мен си ти, райско кътче, българска земя. Жребичко, жребичко, при теб ме връща обичта. Жребичко, за мен си ти, райско кътче, българска земя. Жребичко, жребичко, при теб ме връща обичта. Жребичко, жребичко, при теб ме връща обичта. Ето, само това, как се казва, може да човек да изгуби ума и дума, как се казва, само от красотата на това българско село. Следващия период от моето търсене, в което се стремех да открия като че някакъв път, да открия нещо, което не се бях докосвал до него
но знаех, че той е тук, че той е навсякъде, че във всеки един човек го има. И аз започнах активно да го търся, като естествено първоначално обикновено всеки започва с четене на книги. Преминах през най-различни автори, ходих до Индия, къде ли не, всякакви учители, но винаги след определено време аз се връщах към България. И точно казвам, към един голям титан, роден между българите, учител, който всъщност ми даде една голяма част от любовта си и ми показа също една част от моят път, на къде трябва да вървя. Това е Петър Дънов. Този учител за гордост и слава на българите, за мен един ангел, който се е родил в човешко тяло, е дошъл тук, за да може да дава светлина на всички българи. Аз смятам, че те заслужават поради нашето минало, което сме имали, и то най-вече духовно минало. Така, от голямата любов на учителя, аз бях на някакво ниво много дълбоко развълнуван от всички тия негови творби, книги, музикални произведения. И така получих едно произведение, което се нарича "На учителя". Oh,
Слава на Петър Дънов. Искам да ви разкажа как се получи тази песен. Много интересно. Бяхме с съпругата ми във Франция, в едно малко градче на ривиерата, казва се Монтон. Седнахме в едно кафене и до нас имаше една жена, която беше от Монако, заговорихме се и тя попита веднага откъде идваме. Ние казахме, че сме българи. След това тя веднага ме попита с какво се занимавам. Аз казах, че занимавам тъй наречената съвременна духовност. Тя се очуди и каза, и аз имам голям интерес към тия неща. Може ли да ме заведа в една езотерична книжарница на града? Очудих се и казах, че не съм много добре с френски и викам, много се извинявам, но аз много... Тя каза, не, моля ви се, искам да дойдете да ме заведа. Тя много настояваше, след което ние тръгнахме и наистина тя нас заведе в една книжарница, където собственика на посрещна беше много мил и той веднага ме попита, откъде идвате? И аз казах, от България. О, българи! О! И веднага той повдигна ръка и посочи в едната страна на книжарницата. Жена ми веднага разбра, тя е много бърза и съответно веднага отиде там, където сочеше човека с ръка. След малко пристига и ми вика, Митко, ела, вика, няма да повярваш на очи. Отидох аз и какво мислите? Цяла стая, огромна стая, пълна с произведения на учителя. Не можах да повярвам. Удивлението беше невероятно. Аз се гордея в този момент, че мога в едно малко градче на Франция да видя произведения на учителя. И то пълна стая. Имаше и някои произведения на Еванов, на Михаил Еванов, но всичко беше почти на учителя. След което аз го попитах собственика, викам, но как, защо аз не мога да повярвам? Той каза, господине, след Първата и Втората световна война нямаше по-голям учител езотеричен в Европа от Петър Дънов. Всички французи, които търсиха истината, се ориентираха по философията, по писанията, по творенията, по музиката на Петър Дънов. Ето, това е той. В тая връзка, за мен Дънов, както ви казах, е един ангел, дошъл в човешки дрех. Аз в моето търсене имах един период, в който започнах да медитирам активно, но забелязвах, че много пъти около мен се случват неща, които не можех да си ги обясня. Много пъти в трудни моменти, критични ситуации, като че ли нещата се решаваха по някакъв начин, магически, и ставаха така, както аз желаях. В началото не мога да си обясня това явление. В един друг етап, когато медитирах, разбрах, че става думата за ангели. Ангели, които последствие започнах и да контактувам, започнах да ги усещам. И те като същества са, мога да кажа, че всеки един човек, всеки един от нас има ангели пазители, ангели хранители, само да иска да ги изживее, да иска да се докосне, да иска да ги почувства. Затова естествено се иска само едно, да има човек открито сърце и колкото се може да служи на доброто. Така че, всъщност, и следващото мое произведение, което получих в моя път, това се нарича Ангели. Нека да го чуем.
чудесни, ангели, ангели, ангели чудесни. Ти ангел мой хранител, с мен си всеки ден, показваш ми ти пътя, нагоре устремен, показваш ми ти пътя, за мен е отреден. Ангели, ангели, ангели на светлината, ангели, ангели, ангели на чудесата, моите желания и моите мечти ти тихо насърчаваш от детските ми дни. Ти тихо насърчаваш от ранни млади дни. Ангели, ангели, ангели на светлината, ангели, ангели, ангели на чудесата. Всеки има своя ангел, само трябва да го призове и тогава ще усети любовта му най-добре. И тогава ще усети как полита на криле. Ангели, ангели, ангели на светлината, ангели, ангели, ангели на чудесата. Заедно света ще промениме, да стане люка той на радостта. И ще можем да живеем в мир, надежда, добрина. И ще можем да живеем в мир, надежда, добрина. Ангели, ангели, ангели на светлината, ангели, ангели, ангели на чудесата, ангели, ангели, ангели на светлината, ангели, ангели, ангели на чудесата, ангели, ангели, ангели на чудесата, ангели, ангели, ангели на чудесата. Искам да ви кажа няколко думи за онези ангели, които са родени между българите, които преди много векове, повече, може би, от 10 века, имало едно голямо количество ангели, които са се родили тук на земята, между българите, в човешки тела, и това са били богомилите. Всички знаете, богомилите са били
уникално духовно движение. За мен това е гордостта на българите и слава на българите, защото от тук се е разпространило богомилско движение по цяла Европа и са били създадени многобройни, от Англия долу до Италия, многобройни общества, комуни, цели градове са живяли по принципите на богомилите. Богомилите са имали три основни духовни принципа, които са спазвали. Това са били равенство, братство, свобода, чрез любовта. Освен това, богомилите всички са били вегетарианци и са имали един основен девиз, който са спазвали през целия си живот. Това е било да говорят винаги истината. За мен това е гордост, че преди толкова много години, когато в Европа са били най-мрачните времена на средновековието, на инквизицията, от България са се родили хора, които са могли да разпространяват най-истинската философия на най-големият наш учител Исус. Сега искам да ви кажа по този повод, получих едно стихотворение, което се нарича Богомили. Също получих и музика към това стихотворение, още не е готова, но ще ви кажа стихотворението. Благословенна е родната земя. На нея някога са живяли събудени от Бога български сърца. Наричали ги богомили и носили духовни сили. Чрез вярата, истината, честността, достигнали до извора на мъдростта. В мир били с всички същества, прекланяли се пред природата и нейните блага. Те черпили енергия за възвишените дела от думите и чудесата на Христа. С равенство, братство, свобода останали в историята като Бого мили на света. Сега искам да ви разкажа един период от моя живот, в който всъщност аз се отдадох напълно на моето духовно влечение. Това е периода след като бях пенсиониран. И това ми даде една голяма възможност да осъществя моята най-голяма мечта, да потърся себе си. В този период, първо от 9 години, аз интензивно медитирах, търсих, докосвах се до определени неща, чувствах. И най-важното беше да маркирам пътя, който аз искам за себе си. Но на 58-ият ми рожден ден се случи нещо необикновено, което може би промени по някакъв също положителен начин моят духовен път или му повлия, по-точно казано. На 5 срещу 6 май, аз съм роден на 6 май, на Георгиев ден, но се казва Митко, през нощта ми се яви една жена. Стаята, в която аз бях, цялата се изпълни със светлина и тая жена се яви в изправен вид до мен на леглото. Тя ме погледна, цялата изкреше от любов, цялата беше в светлина, нещо, което аз никога не мога да забравя, нещо, което аз веднага скочих и я попитах: кажи ми, коя си ти? Тя ми каза само:
аз съм богинята майка. В следващите секунди тази жена изчезна, стана тъмно в стаята. Аз станах естествено, веднага започнах да звъня на моите близки и роднини. И в следващите медитации започнах да чувствам, че идват ми мисли, както съответно мелодии, стихове, които аз започнах да записвам. Не зная коя е тази жена. В последствие разбрах, че тази жена е майката, която е родила Исус. И така, аз мога да кажа, че по някакъв начин се докоснах до тази космическа любов, която оказа много голямо влияние върху моето търсене. Сега искам да ви представя следващото произведение, което се нарича Космическа любов. Любовта е песен на сърцето, казва, дава облик на лицето. Усетиш ли я в душата, открит е пътят ти към чудесата. Чуеш ли, че някъде я има, там е изводна лечебна сила. Да, това е любовта, най-велико благо на света. Любовта е светлина в тъмнината и красивото в нещата. Като слънце тя е на небето и водата за полето. Чуеш ли, че някъде я има, знай, че там е райската градина. Да, това е любовта, най-велико благо на света. Любовта е пътят към небето, любовта е мир и светлина. Любовта не знае никога забрава, любовта остава вечно млада. Лечебна сила. Да, това е любовта, най-велико благо на света. Чуеш ли, че някъде я има, знай, това е божествената сила. Да, това е любовта, най-велико благо на света.
тази любов, тази точно космическа любов е онази, която трябва да ни обединява, трябва да ни дава сили, да осъзнаем, че ние сме всички взаимно свързани, че ние, природата, животните, сме всички едно цяло. И само така можем да оцелеем на тая планета и само така може да създадем нов ред на любовта. Следващото произведение, което искам да ви представя, то не знам защо и как, но дойде на английски език и е посветено на онзи свят, който е независим от нас и без който ние не можем. Това е света на животните. Произведението се казва Salvation, спасение. Да го чуем. Ние наистина всички сме едно. И разберем ли тая цялост, че нашата сила е единствено, когато се държим всички заедно, природата, животните, хората, и то единствено чрез принципа на любовта. Както всеки човек, в един период започнах и аз да си задавам въпрос: кой е смисъл на живота? Ние откъде идваме? На къде отиваме? Защо сме тук? Какви са моите отговорности в живота? Какво трябва да оставя? Как трябва да възпитам
моята дъщеря. И така, по някакъв начин, дълбоко в мене, исках да получа отговор. И този отговор го получих също чрез едно произведение, което дойде също на английски език и се казва We are here. Ние сме тук. Ние сме тук. Онези, които трябва да покажем, че единствено любовта е мерилото, по което трябва да се живее на тая земя. Ние, които трябва да запазим земята, нейните богатства. Ако можем да помогнем да изчезне бедността, ако можем по някакъв начин да открием Твореца в нас. И така, чуйте песента We are here. We are here on this wonderful planet. We are here to find the miracles of life. We are here to find happiness and freedom. We are here to find God in ourselves. We are here to sing the songs of Lennon. We are here to care like Mother Teresa. We are here to love like Mahatma Gandhi. We are here to forgive like Nelson Mandela. We are here to save the world from poverty. We are here to save the treasures of nature. We are here to save humanity from discrimination. We are here to win with love in our hearts. We are here to sing the songs of Lennon. We are here to care like Mother Teresa. We are here to love like Mahatma Gandhi.
Това беше презентацията. Искам да ви благодаря за това, че наистина станахте част от светлината, че се обединихме около тази светлина. И тук искам да кажа само няколко думи за моята последна книжка, която се казва "Врата към пътя". В нея има 10 мантри, в които съм убеден, че при повтарянето им многократно през деня, в зависимост от това кой каква мантра търси или какво му е болното место, тя може да задвижи на енергийно ниво програми, които могат да променят, които могат да дадат сила или да дадат любов на човека. Благодаря ви, че дойдохте тази вечер.